Хайде, пусни си едно кафенце и дай в днешното видео да си поговорим за злато. Знаеш, само за последната една година то си увеличи цената с над 100%. А в началото на октомври месец имаше опашки пред златарските магазини. От Англия до Австралия, от Китай до Америка. И след това преди около 2 седмици цената й падна с около 10-15%. Претърпя корекция, демек. Понякога в моите видеа аз ти говоря за злато. За това, че младите трябва да инвестират, а не да си харчат парите за глупости като коли и телефони. Колкото и да не разбираш от инвестиции, поне ги влагай в златото. Обаче не такива от по 14-18 карата, синджери, гривни, обици и такива дрънкулки. Сега някои пак ще пишат в коментарите: златото не е средство за инвестиция. И са прави. Обаче то ще ти помогне да запазиш парите си. А в някои случаи, като през последните години, даже ще ти ги удвои. По принцип златото се движи на едни и същи нива, с леко поскъпване, но посоката винаги е нагоре. Така че колкото и да не разбираш, инвестирай поне в злато. То поне ще ти помогне инфлацията да не стопи твоите парички. Това младите трябва да го правят за себе си, за да си осигурят по-спокойни старини, а не след като навършат 60-70 години да превиват гръб в фабриките, пример. Та дай да хвърлим един бърз поглед на това какво прави златото през последните години. И нека почнем от 70-те години на миналия век, 1970 година. Последните 50 години то си увеличи цената 100 пъти. Когато през 1971 година американският президент Никсън премахва златният стандарт. Тогава е златното десетилетие на златото. Обаче то си има и предистория, де. Според мен всичко започва през 1963 година, когато е убит Джон Кенеди. Веднага още след първият час на убийството, неговото вице Джонсън полага клетва като новият президент на Америка. И още докато е в самолета, първите минути от президентството му, първата му заповед е да премахне доларите, който беше напечатал Кенеди, с който искаше да премахне доларите на Федералният резерв. И Америка вече да си има своя валута – американски долар, истинският долар. Аз в едно друго видео съм ти разказвал за историята на долара, че доларът не са американски пари. Това просто са пари на Федералният резерв, а Федералният резерв се състои от 12 банки, 5 от които са на фамилия Ротшилд. Та с убийството на Кенеди Америка просто се прощава със своите си пари. Та след Джонсън, както ти казах, на власт идва друга напаст – Никсън, който през 1971 година премахва златният стандарт. И точно тогава почва историята на златото. Та на 15 август 1971 година Никсън обявява, че временно премахва конверсията на долара с златото, което ще рече следното. До тогава в Америка се печатаха толкова долари, колкото можеше да покрие златният им резерв. Демек печатат толкова долари, колкото злато си имат. Както беше и с българският лев. Знаеш, то си беше златен лев и беше обезпечен с злато. Сега вече просто са хартии. Както и да е, та доларът беше вързан за златото, а международните валути за долара. Защото знаеш, международната търговия се върти с долари. Та Никсън издава указ, с който временно спира конверсията на златото с долара. Временно, обаче то си продължава и до днес. Демек Америка след това вече може да си печата долари, колкото си иска, без да се съобразява колко злато има в резерва. Което пък от своя страна означава следното. Както ти казах, международната търговия се върти с долари. И затова другите държави не могат да обменят долара с злато при фиксираната тогава цена. Само 35 долара за трой унция. Тогава е струвало толкова. 35 долара за трой унция. А защо президентът Никсън прави този ход? Защото по това време Америка изнася повече стока, отколкото внася, което ще рече, че извън Америка се натрупват повече долари. Следователно това води на изтичане от злато от Америка. Тогава доларът е вързан за златото и Америка може да печата толкова долари, колкото злато има. 5 долара, които са в чужбина, значат 5 грама злато в чужбина. Разбираш ли? Всеки долар е ценен, не са просто хартийки като днешните. А в Америка остава прекалено малко злато, с което да обезпечат доларите. И след това решение на Никсън, доларът вече е свободен. Могат да се печатат милиони, милиарди, трилиони. Нямат никаква стойност, но все пак са си долари. До тогава Америка е вързал цялата световна търговия за долара. Та следователно се освобождава и цената на златото, което до тогава, както ти казах, една тройница струва 35 долара и от тук нататък вече се движи свободно. И само за 10 години, до 1980 година, цената на златото нараства с цели 2400%. 24 пъти. 24 пъти увеличава цената си за трой унция, само за 9 години. В началото на 70-те години тя е 35 долара за трой унция, а в началото на 80-те 850 долара. Само това, че американският долар не е вързан за златото, затова ли се увеличава толкова стремглаво? Не, нищо подобно. 70-те години са стресови за Америка и за целия свят. В Америка има инфлация, Виетнамската война иде и петролната криза и куп други проблеми.
А в стресови времена и хората и държавните институции търсят сигурност в златото. Тук внимавай, онези времена много напомнят на днешните. Войни, инфлации, политически катаклизми. А в днешни времена докъде може да стигне цената на златото, никой не знае. Войните и инфлациите си продължават, а експертите очакват цената и да стигне $6000. Дали ще достигне тези върхове, ще поживеем и ще видим. През следващите 5-6 години може да удари и 10 000. Та след 70-80-те години следва лека корекция и стабилизация на цената на златото. До следващия бум през 2000-та година. Та в началото на 2000-та година цената на трой унция е $280, плюс-минус. Но тогава пак почват световните катаклизми. Кулите близнаци в Нью Йорк са ударени и след това Америка почва да разнася демокрация и света. Почва война в Афганистан, разнася демокрация из Ирак. И следва пак едно сътресение и света. И тамам всичко, когато се поуспокоява, нали? През 2008 година започва световната финансова криза. Когато, както знаеш, фалираха десетки банки, имотни кризи, спукване на балони, ала-бала и така нататък. И хората и държавите пак потърсиха сигурност в златото. И така в началото на 2000-та година цената на златото е $280, както казахме. Обаче до 2011 година тя увеличава стойността си пак 6 пъти. 2011 година цената е вече $1800. 630% увеличение. Цената е даже малко над 1900. И така от 2011 до 2016-17 пак имаше едно успокоение. Корекция в цената на златото и стабилизиране. Докато през 2018 година не ни върхлетя пандемията. И пак само за период от 2-3 години цената на златото пак се увеличи с 60%, след което вече идваме в наши дни. Та за периода от 2020 до 2025 година тя пак увеличи цената си с 300%. Та това искам да ти кажа. От време на време идат корекции туй, но цената винаги е нагоре. И днес да я купиш от $4000, пак не си на загуба. Тя си е била валута и преди 5000 години, ще си бъде валута и след 2-3 хиляди години, ако човечеството не се изтреби до тогава. А ако войните и кризите си продължават, тъй, както ти казах, нищо чудно цената е да стигне и $10,000 за трой унция. Докато светът се управлява от такива идиоти като Тръмп и още няколко други, винаги ще са стресови периоди. Друга е темата, че Тръмп нарочно го прави това, за да стопи външният дълг на Америка. Днес излиза, говори едно, утре се отрича от това, което е казал вчера. Днес налага двойни, тройни данъци на китайците, утре се отрича от тях. Днеска са добре, утре са зле, на другия ден се заяжда с други. Та финансовите, златните, биткоин борсите не знаят какво да правят и те. 2-3 часа ги гледаш, светят зелено. След 2 часа гледаш, всичко се е сринало пак. То аз го смятам тъй. Пред 12 години, когато дойдох в Германия, нали, с една минимална заплата се купуваше горе-долу една трой унция. Сега с една минимална заплата в Германия може да купиш по-малко от половината трой унция. Смятай каква е инфлацията. А утре други ден какво ни предстои, никой не знае. Китай може да реши да се вземе Тайван, Америка пак може да се реши да се прави на супергерой и пак наново всичко да ескалира. Инфлацията и може да се свободим с цена на трой унция от $50,000. Както и да е, всеки сам си знае, всеки сам си решава, аз просто реших и да си поговоря с вас. Както и да е, сръбвайте си кафенци и да сте живи и здрави като България 1300 години. Живи, здрави и до нови срещи!